Уважаеми госпожи и господа, уважаеми представители на националните и регионални медии, днес гости на нашия град са професор Николай Овчаров, професор Пламен Павлов, господин Младен Станев, който е председател на Асоциацията на българите по света, нали точно се изразявам, и с нас е нашия съгражданин, известен художник и скулптор, професор Димитър Рашков. Защо сме тук в това знаково здание в Карлово, обредния дом? От тук тръгва пътя на бюста на апостола, нашия съгражданин Васил Левски, и той ще стигне до нашите сънародници в Република Молдова, в областта Ираклия, но за това, за инициативата, искам да дам думата на професор Николай Овчаров. Заповядай, благодаря. Професор. Аз след малко ще дам за техническите неща, да говори Младен Станев, защото той беше изцяло поел върху себе си нещата. Аз тук ще ви кажа няколко думи за това, какъв е смисъл от всичко това, което правим в момента, защото той е част от една много по-дълга програма, чиято идея е именно възстановяването на българското влияние и показването на българското влияние по света. Не случайно с Младен Станев ние направихме два паметника на кирилицата вече в рамките на тая програма. Единият е в центъра на Улан-Батор, другият е на Антарктида, именно за да могат да покажат значението на българската цивилизация и българската култура за света. Но естествено името на Васил Левски, точно на вас мисля, че не е необходимо да ви обяснявам какво означава. Още повече паметник в Тераклия, в центъра на българската общност в Молдова, с професор Пламен Павлов имахме лекция преди няколко години в рамките на българското председателство. Там хиляди хора се стекоха, за да чуят от извора за българската история. Казвам с две думи, правенето на паметник и това, аз даже, това е моя идея, нали, паметника така да извърви един път първо през България, за да стигне до Молдова, защото сега той ще замине за Варна, там ще стои известно време и после от Варна отново тържествено вече ще бъде изпратен към Тараклия. Тоест един вид литийно шествие на апостола из българските земи, за да може да достигне до местоназначението. С професор Павлов ние правихме една мисия България, която именно беше свързана с такива ценности, която предлагаме и сега тя да продължи, особено във връзка с проблемите с Северна Македония. Но днес няма да говорим, разбира се, за тях, тъй като говорим за Левски. Преди да дам думата на Младен Станев, ще ви кажа, че миналата седмица имах среща с вице-президента Илияна Йотова по други въпроси и казах за тая прекрасна инициатива. И тя беше изключително доволна. Знаете, че тя отговаря за българите извън нашите граници. Вече тя е патрон, официално е патрон, нали, на нашата инициатива. Но нещо повече, планираме паметника да бъде открит някъде септември месец. Тогава имаме два национални празника. На някои от тях, по всяка вероятност и тя ще бъде и ще открие паметника лично в Тараклия. Това е много важно, защото това показва или ще покажа по-скоро отношението на българската власт, на българското, то не е правителство, президентската институция, просто не знаем кое ще бъде правителството по това време, кое е през септември месец, но ще видим вече, нали, много вероятно ще има и от страна на, надявам се, редовния кабинет, който трябва да бъде излъчен. Така че това е, което мога да ви кажа. Разбира се, всичко е свързвало в момента и с 150 годишнината от обесването на Васил Левски. Тук професор Павел Павлов, както знаете, е шеф на фондацията Левски, за което предполагам, че ще стане дума след малко. Но нека Младен Станев да ни каже. Добре. И беседарските българи, тъй като това е тема, която не е достатъчно добре известна. Нямам присъстващите. Значи, както каза и професор Овчаров, аз имам честа да съм председател на фондация Васил Левски. Тук са госпожа Дода Чувашева, директор на Националния музей Васил Левски, Карлово, и господин Стойко Рагенски,
нещо като изпълнителен директор на фондацията. Вчера давахме една пресконференция пък в София за нашите дейности около тази белезита годишнина. Сега хубаво е да кажем няколко думи именно за Левски и бесарабските българи. Имаше спорове, ходил ли е някога Левски в Бесарабия или не. Той е ходил поне веднъж, това е през късната есен на 1869 година. И то е документирано, включително от войняговци, от един Петър Стоянов от Войнягово, който е негов ученик. Имало и други войняговци. Между другото, той, когато е в Северна Добруджа, също там има и карловци, и войняговци. Там е неговия братовчет Васил Тотев, нали, по линия на майка му, пък негов братовчет. Така че връзката на Левски с Бесарабия е изключително силна, както и с Македония. Значи той е бил още веднъж в Бесарабия, може би преди това 67-ма, когато е бил в Яш при Натанаил Охридски, бъдещия, той тогава още не е Охридски митрополит, после и Пловдивски, с Болград, с други български села, така че има много силен комитет в Болград. Може би да е минавал и през Тараклия, защото се казва Болград и околните български селища. Така че от тази и вече другото е връзката с Олимпий Панов, който е родом от Тараклия и който там е изключително тачен. Левски е много близък приятел с Олимпий Панов, даже го нарича братчето Олимпий. Олимпий Панов е завършил във Франция, той е много образован човек, един от членовете на БРЦК, заедно с Левски, след Левски, но заедно с Каравелов, с Ботев. Така че връзката е много силна и за нашите хора в Бесарабия, както в Задунаевка, където Ботев е бил учител, така и в Болград, така и в Тараклия, разбира се, тъй като вече днешните държавни граници, тази общност малко така я разделиха. Тя пак се е единна, но имаме общност в Украина, имаме общност в Молдова. В Молдова, в Тараклия, беше направен един паметник на българското опълчение, който е умалено копия на Шипка. И там има някъде около 200 имена, иначе самите опълченци, нали, това са известните имена, имаме самите опълченци, които са тук гинат и на Шипка и в другите боеве, са някъде над 500 души. Значи комунистическия режим, още преди това разкъсването, когато губим Северна Добруджа, иначе нашите хора отиват на другия бряг, за да се върнат в България. Но с промените на граници, на други неща и особено периода на Съветския съюз и на Народна република България много не раздалечиха. И в крайна сметка тук последните 30 години, въпреки всичко, ние възстановихме в много голяма степен тези връзки. Има вече един малък български университет в Тараклия, всъщност единствения извън страната, който е много вътре в тия неща. Той точно това каза професор Вчелов, ние бяхме, тогава гостувахме на университета. Така че издигането, там има паметна плоча на Левски, но тя е твърде скромна. Този прекрасен паметник там ще бъде, уверявам ви, средоточие на не само на честването на Левски, но на всякакви други български събития. Нашите хора заслужават подкрепа, те жадуват за връзка с България. Знам, че община Карлово има много добра, много добри връзки с Твърдица, която пък е в регион Жудецово-Тараклия, ако трябва да го кажем на молдовски-румънски. Така че мога само да благодаря и на карловци и разбира се на автора на този прекрасен паметник, че Карлово, както винаги, има така една водеща роля в българско-българските връзки. Благодаря. Добър ден на всички. Благодаря на медиите, които сметаха за необходимо, че това събитие трябва да бъде отразено, както подобава, в чест на 150 годишния юбилей на Васил Левски. Благодаря на всички, които се включиха в тази наша прекрасна инициатива от името на Асоциацията на българите по света, която асоциация е създадена преди доста години, 2008 година. С повече от 4000 човека, спортна зала град Варна, професор покойния Чирков, Григор Велев и така нататък. И аз съм третия председател. Едно от ходенията ни в Тараклия, когато правихме поредните благотворителни акции, поредните помощи, които сме им оказвали, къде материални, но повече са логистични, духовни, за да може да се запази този прекрасен район. И те имаха една прекрасна идея да се направи младежки център Васил Левски, една огромна сграда, за която в момента държавата отпусна средства и кой рекал Господ, ако всичко е наред, паметника го има и този дом, този прекрасен младежки дом ще бъде готов някъде до края на лятото. Аз искам да благодаря на всички, които участваха в създаването на този паметник, най-вече на членовете на нашата асоциация и Пламен Павлов, професор Пламен Павлов и професор Николай Овчаров и господин професор Рашков и не знам още много
които може би ще ги пропусна, но това, което когато им го казах, и те викат, как няма го направим, и това са основните хора, които бяха много важни, защото те трябваше да харесат образа и бюста на Васил Левски. Все пак имаше няколко неуспешни опита, но този беше най-успешен, благодарение на вашия съгражданин, наш брат, който за една седмица взима, че го сътвори. Викам, чакай сега, ние го правим към 6 месеца, че за една седмица го направи, но явно нещо, което и трябвало да стане, то стана. Явно е трябвало да бъде направено от гражданин, от човек, който е от родния град на Васил Левски. Просто самия Васил Левски си го искал. Той все пак е бил и свещеник. Не само от Васил Левски, има и артистични заложби. Лъвчето на Берецака на устава е нарисувано от него. Ако не го знаете. Не вярвахме, че толкова бързо ще се случат нещата. Благодарим на нашите спонсори, на Георги Бижев от град Габрово, който е един, който е тук, малко е скромен, но той е един прекрасен човек, който помогна много. Помогнаха район Младост в град Варна, кмета, които са наши членове, помогнаха господин Павлов, господин Овчаров. И последната помощ, която трябваше да бъде оказана, тя беше от община Карлово в лицето на кмета на град Карлово, която не може и те да не, и Карлово да не помогне. В края на краища това беше. Но искахме да бъдем максимално да ги пощадим, да не все пак в тия трудни времена, но в края на краища има помощ и от ваша страна, от града Карлово. Така че този паметник наистина в чест на 150 годишна, кръгла годишна, мисля, че ще бъде нещо много добро за нашата българска общност, защото ние преди година и половина поставихме един паметник на генерал Инзов в град Тараклия, огромен паметник, направихме го бързо всичко, който е защитника на българските, на българите в Басарабия. В край на краища там е другата България. Сега, който не е ходил там, пожелавам да отиде да види по празниците за какво става дума. Както последното, когато му го казах и на нашия президент, една от срещите, която последната визита на българския президент в Молдова, съвместно с президента на Молдова, към заповядай да видиш другата България. Защото нашата асоциация е насочена основно към съхраняване и помагане на българските етнически общности. Защото, както казваше един виден български историк, няма друга държава като България, която да граничи със себе си. Всички райони около България са български. Както и да го погледнете, и Румъния, и Гърция, и Турция, и Северна Турция, и Западната Сърбия. Значи това са само български райони. И ние се опитваме да запазим и да им покажем, че наистина България не ги е забравила. Защото те нищо друго не искат, искат само едно нещо, майка България да знае, че има и такива българи в тези райони. Там се говори само на български, малко архаичен, така малко е смешен, но е хубаво. Всички обичаи са запазени. Не може, това са на повече от 200 години общности, които са изселени, както имаше на един от паметниците, не да търсят по-добър живот, а да запазят своя род, да запазят своята духовност. И не случайно всички послани в социалните мрежи, че народ без минало или няма народ бъдеще. Няма бъдеще. В края на краища това е самата истина. Още веднъж искам да благодаря на всички, които се включиха и които ще се включат. Това не е последната ни инициатива, тя продължава, но има двама професори, които не могат да ми вземат думата, те когато трябваше убедят. Тя е по-интересна. Благодаря. Така че, благодаря ви. Господин Рашков, кажи. Аз съм много щастлив, че така достигна тази идея до мен. Правих с голяма любов, разбира се. Сутринта ме попитаха, журналистка ме попита, защо леко е отвърнал поглед. Казах им, че преди повече от 30 години аз също правих Левски. Тогава бях почти на неговата възраст. И тогава моя Левски, който отдавна е изчезнал в някой
за скраб от едно училище тук наблизо. И той тогава сияеше, така, излъчваше едно сияние. Той вярваше тогава, че за това, което се е борил за чиста и свята република, това се възстановява. Го има. А защо сега казва, погледа му е леко извърнат? Казва ми, просто той остаря, той малко поостаря с мен. И то няма как да не стане. А погледа е отвърнат, леко надстрани, мисля, че той не е обиден малко. А не малко, може би е много необиден. Къде отиде тази негова идея за чиста и свята република? Защо? Направиха се много глупости в тази държава, но да се надяваме, че всичко това нещо рано или късно ще си. Ще го изчистим. И то всички, цялата държава, се хванем и работим и се обичаме и вярваме и в себе си и в неговите завети. Защото той ни е пътя в крайна сметка. Той ни е начертал пътя, по който трябва да живеем, да работим и в този смисъл днеска говорих, а през цялото време, докато го работих, наистина разговарях с него. Има такива моменти при художниците. Те говорят с моделите си. И все пак, когато се очудват, нали, за едно кратко време може да се създаде това нещо. Разбира се, това се и много години преди това труд и постоянно учене, постоянно задълбаване в занаята. И не мога да не отдам заслуженото и на всички свои учители от година, от 1968 година, които бяха първо невероятни хора и художници, които не направиха такива. Но не научиха да бъдем и любопитни, и винаги да желаем, да имаме огромното желание и да мечтаем да станем художници. Но никога да не кажем, аз вече съм художник. Мечтата трябва да остане, така както Апостол е мечтал за много неща. Но така, и като Каровец се оказа, че аз съм един мечтател, да сме живи и здрави всички. Да живеем да. Имате възможност да зададете въпроси. Може ли бъдат нещо да кажа? Да, разбира се, професор Гленков, на кмета община Брезово. Значи, понеже тук сте представители на национални, на регионални медии, на по-балканска новина, предполагам, тук има доста мощна медийна среда. Като цяло, не бих правил комплимента, но става дума, че Брезово, при съдбата, е с помощта на безсрамски българи. Книгите са донесени от там. Тази мислята е била много силна. Значи, те са специално обрежено, да речем Чоба, където е родена генерал Колев. Те са отшли към 1829-1830 година. Съдбата на Брезово, кога беше на генерал, 15-20 години по-късно. Тази мислята е била много жива. Те се смятат, че са услуги, България са върни. Тази тази връзка е прекъсната с малко или много. И е крайно време тя да бъде възстановена, както виждате, върви. Значи свежа на Аджар. Ами Левски пък каква връзка има там? Аджарци също има песерави. Ако става дума Сопот, който така малко се отделил от Карлово, макар че вие сте една агломерация, двуградия, триградия или да знам какво, значи Сопот, Болград, Табак и селото е от един сопотски керван. Тоест тази част на България също участва много в тези движения, в малко по-ранни движения. Иначе голямата вълна е главно Сливенско, Ямболско, Одринско.
но на практика Тараклия, пък самите те им викат шопите, шоп Тараклия, защото са от Плевенско-Софийско, нали, има най-различни вълни. Но в крайна сметка за Левски, за Ботев, за Раковски да не говорим, за всички, цялото това поколение национал-революционери, мислители, интелектуалци, няма бесарабски българи, няма македонски българи, няма моравски, има българи и това е. Нали, в Ботевите вестници казва вести от Цариград, вести от Болград, вести от Букурещ. Нали, ние това трябва да възстановим, защото дори днес в модерната епоха, когато интернет, когато социалните мрежи ни дават възможност да бъдем едно цяло, може би трябва още малко усилия да направим, за да се почувстваме наистина общност, каквато сме. Извинявам се за това така малко емоционално изказване, но просто вашия край също е много свързан с тези хора. Коя е демокрация? Защото и му казах, когато ти правих портрет, което го споделих преди 30 години и повече, всичко беше, паметниците се пазиха. Културата, към културата имаше отношение. И какво стана след 90-та година? Левски изчезна, един друг бюстпаметник в Дъбене изчезна, това место, което сега възстановихме с кмета на братята Христо Ивой Георгиев, беше изкъртен от един циганин и нарязан, и събран в едни чували, и те бяха в полицията. За тези неща си говори. Ами няма. Това се изтегна. Започнаха тогава големите кражби. Появиха се големите босове на бронза и така нататък. И така нататък. Така, да не говори. Марица? Материално ли? Всичко, което може да се види за Левски. Това исках да кажа, че преди много години, още като студент, работих с професор, който е професор сега, Роден Йорданов, по антропология. От него научих много. И това особено чувство да можеш по конструкцията на човека да възстановяваш. Те са едни зависимости, които сега няма да ги споделям, но по този начин можеш да четеш в невидимата част. Той е портретуван единствено в пълен фас. Но има неща, които, когато си се занимавал с този проблем, ти можеш да четеш в пространството и да видиш и съответно.